Често ме питате как да реагирате на предизвикателствата, които имате в личен план с вашите връзки и партньорства. Много важно е от позицията на кого питате. Ако сте във връзка и имате взаимоотношения, които са трудни, искам да се замислите в предходни ваши връзки има ли подобни взаимоотношения. Дали връзките ви досега са били трудни или това е първата трудна връзка. Второто нещо, върху което искам да се замислите, са отношенията на вашата майка и баща. Вашето рождено семейство, това в което сте израснали. Защото ние като деца на нашите родители, много вероятно е да пренасяме модела, който те имат като партньори, да го пренасяме и в нашата връзка. Вижте ситуацията просто отстрани и вижте каква роля вие заемате във вашите отношения. Дали сте в ролята на жертва, в ролята на спасител или в ролята на агресор. Така вашето питане ще бъде много по-ясно, защото това, което може би ще ви изненада, най-силната роля, която има в едни взаимоотношения, е ролята на жертва. Защото тя е тази, която вечно се мъчи, тя е тази, която вечно изисква внимание, отношение, прегръщане, целуване. Това е ролята, която иска да поправи отношенията с родителите си, които не е могла да има. Здравословни, истински, обичащи и търси подкрепа и опора в партньора. Затова е много важно от коя позиция питате. До скоро, мили хора!